Аз съм Ренета Георгиева и съм на 28 години и съм инфлуенсър. Превод – човек, който влияе на хората. Точната професия за участник от Игри на волята. Цялостната идея за Суза и Рени беше по идея на сестра ми. Тя беше се вдъхновила от други близначки, които имаха много последователи и танцуваха и каза: ето това сме ние. Като цяло ме горе-долу около 1 милион последователи. Какви горе-долу около 1? Над 1 милион последователи в социалните мрежи. Остават ни 100 човека да направим 1 милион в TikTok. Следвайте ни да ударим 1 милион. Най-известното видео, с което станахме известни, видяхме едни бали и Сузи беше така: давай да снимаме на тези бали. И докато Сузи се качваше, се преби. Имахме над 20 милиона гледания на това видео. Грабнахме хората с това, че сме естествени. От деца сме неразделни. Винаги всичко сме правили заедно. Ние цялото семейство вярваме в теб и ти си нашия ръководител. Аз не влизам в Игри на волята за последователи. Влизам за да се отърва от това малко, от социалните мрежи. Е така, какво е живота без телефон? Вау, глътка свеж въздух.